Hill died this time. Boom! Nice. Dry steps. Okay. And there's a reroll. Dum dum. Going. I cannot do that here. Things are crazy here this time. Nice. Maybe I should have picked armor. I need time.
тия портали. Лелит, лелит. Тая шматка на тия, че обърнеш отгоре, има и 1000 портала да взима. Не, не, не. Приятна е като бос, но приятна е като портали. Да. Пак дава стаз, пак. Ох, ще да дразни. Още не съм ги минал, мисля, останаха още към 30, брат, 25 някъде. Но то почти е минал, нали? Да. Left was slain by burning maniac. Okay, we'll do this one. Easy peasy. Wildlife. Go get the chest. Here. Oh, is that nearby? I have 37 minutes. So I guess the event is kind of more important. Oh, wow. I'm okay with Russian people, I guess. Why do you ask? You Russian people, нормально, Russian people. Някой питал в чата, Андрей, стига са меси в разговора ми. Russian people. I mean, I usually don't have anything, like... I don't hold grudges, and I don't have anything about it. Андрей ще мютна, ако продължаваш да се легаеш. Сега се любява, аз сега така ли ти правим на твой канал? Казвам му всичко е добре, не чуваш ли? Да, чувам. Обаче от много говорене не знам човека дали не разбра. Но ще ти е бе чувам и да на тебе. Ако дойде пуджата, викам да знаеш. Добре, не знам как ще дойде обаче. Абе, жу, пуджа, дава ли някакви итеми или само си, само... Само на забавлява. Само на забавлява, май. Секрет, секрет, секрет.
Намери гоблин. Going for the mystery chest. Mystery chest. After they completed the event by the time I got there, okay. Funny. Terrible loot. Save my life, Викалинда, знаешь? Why? How? Yeah. What did you do? No event here, what the hell? How does it run so fast? What the hell? What do you say? I'm not ready yet. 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 I'm not ready yet. Ами мисля, че това с бързото бягане на коня само Роуд може да го прави. А бързото бягане на коня много бавно бяга този кон. Не, не, има...
Само Роук може да го прави май това, де бягат много по-бързо. То е много гаден. 95 лево стои там и чакат тези като мене. Да мога ги бие. Това се вика... Да се биеш по-зави, че спасу им. Долен чакалатор, ау, че не бяха. Разник. Стратегия. Тие като мен отиват мъча се да събърт малко кристали, той ги чака да ги прежоби. Да си ги минават. Да. Малко терикатска работа прави. Терикатска работа. Сокер е срещна на върба. Сокер е. Малко бе, аз не мога ли да сложа every 10 seconds андамът, а макар много тъпо, не може ли постоянно? Кое? Да те питам само, сега точно сега не стане интересно. Ако сложа аспекти, не ме чува. Кое да слъж? Чуваш ли ме, кое ти казвам? Да. Скажи като ме чуваш. Да, чувам, кажи. Така, ако сложа аспекти, знаеш какво аспект, не така? Да. Мога да сложа един и същи аспект на две неща и да се стаква? Не. По-голямото привелва. Да, ма това не е хубаво. Е, не мога да стаква. Хубаво е. Но върху предмета можеш да слагаш по-добър рол на аспекта. Не, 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 за стаквам ти, брат. Не, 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 не мога, не мога да стакваш, не. Не, мога да стакваш. Но тест от аспектите... които са от дънженици наградите са минимален рол. Но да, примерно да, на един предмет ако му сложиш и можеш да го замениш с друг или с същия, който е с по-добър рол. Тъй, че слагай от начало само най-слабите. Докато не, бе, виж сега, виж сега. Аз докът... искам просто ако може да скаква, може да скелет през... вместо през 10 секунди да стреля да пуска Blizzard, ще пуска през... 5 секунди. Е, толкова можеш те, нали има едно дет ти дава плюс 2 скелета, плюс 2 скелета, толкова ще го сложиш. Ако се го сложиш, да, ако се го сложиш на всички времени, ще ги направиш 20, да. За кол, в смисъл, what the hell. Еми не е. Не може. Което е по-силното привело, не може да е. Okay, going for chests. It's here. Eh, майка му стара, да можеш да стакаш. Да можеш, ама не можеш.
е много тъпо, бе, че не мога да стаква. Как искаха да може, човек? Вай, какво щеш да е хубаво, човек? А, представаш какво щеш да е хубаво? Зизи! Отис! Ай, Пуджо дойде! Ей, тука ли си, бе? Оузис! Тук ли си, бе? Стримърче? Та ева! Дай го на машина, пиши сега стрима на гледа. Да не съм се бил мютно, бе. Че да строша, че бе, пуджа, пуджа, пуджа. Трябваше да, ооо. Как не да го убия, бе, че бе? Е, ама това не е нормално, бе. Как не можа да го убият? Целуйте си. Не е нормално.
Ало, бе, чуваш ли ма? Да чувам, да. О, аз да не съм бил мюкнат. Да не знам. Нямам представа. Може. Там, трима не се чуваш ме. Ами може да съм бил мюкнат, да не искам. Чай, че не ме жава да убия пудя, човек. И то на така е нормална постара. Разбираш ли? Еми, браво. Много е добре. Нещо не е добра работа. Един пул да не мога да убия. Само 20% който ме уби няма какво да. Трябва да има някакъв реген нещо да мисля на този герой. Да не мога да стане така. Ще си като реген. О, парагон поинт. Да. А? Какъв реген трябва? Никакъв реген няма, само колбите. Еми да. Трябва има шонкил от оръжието. Ще видим какво се не пълна. Да бе, това е пречето. Аз мога да убия пуджа, ако мога да убия как няма реген. Това не е нормално. Да. Толко така ще... Ако така ще чакаме сега с регена, да ме като някакъв бос, ако не падне реген, какво правим? Умираш. Не може да стане така работа. Ето че ма яд майка на стара. Ако не трябва, трябва да скочим по колбите. Айде, бе, ще трябва да сложим стата болче, да трябва да изтрия героя с кам, ще го дали си се брат. Ще бъде все пъти и на изнерия. Гледай, там всеки ме зарадява, който ме удари. Тая игра нормална, но зон. 50 ресистанция имаш от всичко, които зарадяват, все едно ще кажеш, че нямаш никаква ресистанция. Еми нещо не ти наред, значи. Нямам Unstoppable, бе. Нали знаеш, че нямам? Е, Некромансъра няма Unstoppable. Мога да му сложа аспект, в принцип. Всеки човек слага аспект. Обаче, аз не е само подарък. Това варианта. Другия вариант ти е Blood Mist, а другия вариант ти е... Аз продадах аспекта, бе. За а, Blood Mist. Не мога само Blood Mist. Нямам точка за него. Еми, нали си на Darkness? Нали си на Darkness? Трябва да играеш с скорост, е, сложа на Blood Mist. Аз съм сложен на милионите, няма да имат кръв, ако има на точките. Те в момента умират лесно, тя с има на тях, то ще умират пък това още по-лесно. Не знам. Сега ще го измисля, аз ще правя. Ма тази кръв трябва да я мисля много сериозно. Той да ти имаш 4500 тикът, нямаш реген. Дет са вика, нямах нищо. Нали знаеш, той реално като ти падна един път, какво правим тогава? Да. Ти с какво са реген, бе, постоянно? Става ли? Да, он кил. Мисля, ма като удариш ли са хилваш или как? Или като, като убиеш? Като убия. Е, то я са хилвам, я са като убия са хилвам. И то няма он хит тука. Не бе, смисъл като биш бос, нали се хилваш някакси. Да, от труповете, като ги взривявам, пък и труповете пускат Blood Orb-и. Значи трябва да имаш single target skill. Гле, гледай го този бос, какво го правят на него. Multi target skill. Да. Crowd control трябва да имаш също. Особено както си с миньони, ако нямаш крауд контрол, направо не те виждам. Ползваш Army of the Dead и махаш голема и той и ги вдигаш с Army of the Dead. Ама не можеш да ми кажеш пред тя да ползвам билд, който не е миньони, бе. Нали за това трябва билд да е миньони? Що искаш да ми направиш билд да не е миньони? За кой играя с то... По принцип, за кой играя с това е билд? Ако ще го правят да не е миньони. Че аз ще направя тогава друг герой. Е, много бързо се отказват миньоните. Ама няма, ама не може, ти викаш в момента трябва да направиш това. Аз съм направил всичко. Аз съм фул миньони. Имам 7 скелета, 5 имам магически скелета, имам всичко. Проблема е, че... нямаш. Проблема е, че нямам аспект и нямам реген на каската. Това е проблема. Не знам. И тогава като се сбия с един бос като пуджа, примерно, той като ми като се сбъда моите фоби, ще... Аз съм не вярвам, че ме е реген, ще ме е голям път. Мисля, аз мисля, че аз имам реген като убия. Няма реген така. То няма.
Другият ти вариант на каската има реген, е... на каската има реген като или на другите. Като тебе има 1 милион, те си има 26 до 200 максимално. А, е, това е начин, има. Да. Ще го сложа, ама ще иска да не го става. И ще го пропурне. Ама, не знам. Пурда му сега да е бръсна някакъв хубав хайтен, кой знае. Това е така. Пурда. Как го прибив? Ха, няма да го убиваш някакъв трък на това. Не спърш кръвта, но 200 кръв не мога да взема аз на него 5%. Че нямам 200 кръв. Обаче колко е лошо, като нямаш Unstoppable. Майко, мило, как ме заледяват. Аз... Ого, бягал тук, няма занимавате от тези гадни мозги. Има еликсир за това. За Unstoppable. Ама трябва миниш един страничен квест. На един да му закараш в ти. Много скъпо, брат, ще се стане. Еее, тогава Blood Mist. Да, как се гледе, тогава Blood Mist. Ама аз не мога да играя с него, защото няма как да мана точките вече от героя. Има всичко за милиони и няма какво да жертвам за един бот. Кърст мога жертвам, но кърста пък ми трябва на мен. То намаля 50% да бие по-малко. Тия работи не са жертви. Кърст това. Сега ще го... Не сега ще го направя, сложа един, но това пък няма спектър. Сега като свърша тия работа, почна да играя. Като свърша алтар, ще почна да играя това. Хайде, давай ще те. Там е шанса да... Нищо не е такова, да, е нищо. Том си казал. Нищо не съм казал, това така. Искаш да кажеш дънджените. Дънджен и хайде, давай ще... Пак си играя това, аз си играя дънджени до сега, бе. Нали ще дигнах левели, според тебе как съм дигнал левели. Ще почна да си играя пак дънджени и хайде, давай. Аз си имам хубави предмети между живота. Така, какво взех тук? Всичко взехме тук. Колко отари остана? Е, още малко. Обаче как Пуджи го убил нещастника и само си ли бягава и като бодава напред на заедно, напред за ези, преди се бие в маняк. Какъв е Бугулка? Бяга напред-назад, напред-назад, като някаква бодава. Да, ма приви. Това е важното, че може да го убие някак кръв. Важен не е. Нали знаеш, важен е резултатът накрая, не е важно какво е станало. Да. Знаеш, какво вика това пичага, дето 18 000 кръвдета, супер силен и бие такия мап в много сериозни. Вика ми, че Лилит убера с... Чуваш ли? Да. Лилит убера ми вика, че по принцип има магии, които талант шатват. Няма значение колко си дебел. Какво съм? Нали, тя пуска... Той каза, че Лилит, убера който е, да? Някакви магии не талант шатват, други магии обаче могат да талант шатнат. Е, и да. И колко е зле. Ми то това е много зле, бе. Да, но и са шиповете много би. Че... Да, вика, че... Вика, че някакви магии талант шатват направо. Няма значение колко си дебел. Директно умираш. Да. Да извика да знаеш механиката, да се пазиш. Да, трябва, да. И като тогава по тази лойка ти колко ти кръв, защото това няма ли повечение? Еми, въпрос е до скил. Плеер, контрол. Абе, апа къс стоиш на нея, брате, я танка, бе. Хейт танки. Те нарочно са я направили трудна, бе. От играта като цяло е лесна. Ще нямат работа. Не, какво ми вика? Какво ще вика на съден вика, че не мога да вика да е фейстайм. Тъй вика, че те убия от снимка. С някаква вика на ханика. Да. Да си си играе. Това да играе, не имаме. Също му трудно да е фейстайм, защото на много има хора фейстайм. Ето, Куин, бъде си вика, че да е за това мая. Той... Между другото беше направил бил който тези танка, ще е мейвана на хардкор. И аз тук на Memory Gamer, разбираш ли? Всичките са побъркаха, ама нямаше сила.
беше по един час, трябваше да е бил, за да убива. Дама, важното е, че е фейс танкаш, разбираш ли? Това е важно. Значи не е убил сега. Е, не може ли убър Лилит да фейс танкваш, братле? Не, говоря за Мейвън. Мейвън. Да. Да, Мейвън може. На тази игра са го направили явно вече да не е така. Тук са наблегнали малко на Кептен, да не мога да имаш умех шанс, предполагам. Наблегнали са на да е тежко тук. Поне едно трудно нещо трябва да има човек, то иначе да не знам. Не съм съгласен, брат. Аз искам да е фейстанкан. Да, много обичам това. Не мога да направя нищо. Върви едновременно и са подбирам това алтарите и убивам монстрите, дигам по стилева. Това сайт се е хитър. Пише повече, защото не мога да маркираш. Какво? Да има. Е тук сайта, на който към че убивам алтарите. Нали като ми живе на тази, може да стъкнеш тук мина. Обаче тук на сайта са го направили, да стъкнеш топките на това. Мисля, ще пари да си. Чакай, че съм с някакво ебак и не лето. Съм машина. I need 50 more cinders and after 5 minutes I'm opening the new chest. Камикадзе до мене, колко отара мина, а? Камикадзе ли съм кажи? Не съм рад. Кой е камикадзе? This is камикадзе, мен. Камикадзе. А, хоп, тика ще е близо даже. Добре, една успешна работа, мене. Какво с тебе се фокусираме само с фарам? Чисти мапа, аз трябва да ти взе. Е, аз ще ходя на хелтай, защото без Forgotten Souls. Да бе, събери си хелтай. Няма крафтинг. Няма Forgotten Souls, няма крафтинг, нали знаеш? Чува ли се музиката тука? Чува ли се на дървото? На Whispering дърво. Това музика има, чува ли се такава на много яка? Да, яка. Много, много яка на музиката. Ви, колеги, начало. Начало. Лейф регенерейшн, if you're not the mage. Ей, това сега е за мене. Много стакват. Ей, сега ще кажа дали стакват. Чуваш ли? Кой чувам?
Саша, как викам дали стакват? Не стакват ли, човек? Ще кажа де! Е, аз го знам! Амран, као? Нали, аз го мислех ти. Пробах, не става. Я ще пробвам и аз, кога ти да не мога пробвам. Посилява ти, което е по-слабия рол и не може да го ползваш. Какво вика? Не става, ви. Що да не пробвам? Добре, сумка, да не мога пробвам. Патна ми каска, която има същия рол. Я сложи и да вие. Так, няма другата година ще стакне. Да, може до година да го направя. Какво да изложи на тази карта сега? Не ти падна хубава карта, но хубава сексейка в карта, бягай тук. Не, абсурд, човек, това моите стара така по-хубава. Давай кръв. Кръвта е много важен, нали знаеш? Да, бе, кръвта е... Супер важно. Ако сколят на един удар, какво правим тогава? Ти си дебел, ти си... Че е кръв, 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 кръв. Дигам кръв от парагона. Ти държиш много на шамари, да направи впечатление на мене. Да. Ти имаш реген, хубав шилд, имаш реген. Доста добре си оформил героя. Да. И тимите са ти хубави също на тебе. Vulnerable damage. But that's the only good thing in it. And the aspect of course. One minute till chest reset. Мармон, как така мармон? Там 5000, 6000. Брей, брей, браво бе. 6000 армор, ама добре. Миньоните трябва да не умират. Аз и да съм жив, те като умрат, какво ще правя? Че ще му монстрите по гърба. Аз Саша им правя. Това не е смешно. Реално така, замисли се. Умърхат ти миньоните и ти просто нищо не правиш. Ти юзлес. Еми, начин нещо не ти наред. Не бе, просто никой не играе миньони, само аз съм първия. Аз съм най-добрият за това. Аз съм най-добри в този билд. Като ще взема да работи, хората ще взема да покуя какво става. Да, ще ги пръснеш много, ако го накараш да работи този билд. Направо ти е, че се разцепат. Очаквам да видя клипа ти. Наде? Diablo 4, Necro Minions. Пиша Necro Minion Pilot is not working well, but we can try it. Necro Minions actually work. Я, това ще го напиша. Айде, Отари, да още малко ги финиширахме. Това трябва им пари, трябва да ли е Blizzard на мен, сега да ли те, Отари. Съсипах се да ги намавам, това бил да трябва да пакета. Да кажа, ети, робе, да ми това да... Ама пакета ми гена. Ама да взай банишка. Кажа, робе, си, да пак са тарите. Ти радим, ти са пак, тя да бам да примем, ти са между това го. Готово. Hello bro, what gears you using to do the mega game? Defensive gear, man. Oh, the chest reset. Ето го, по-татно ми летява тук. Колко станах още тук? 4 алтара. Ей, че къде са тия 4 алтара, бе?
It's 30 minutes, okay, sacred, sacred, sacred. Not bad. I need time to do that. Четири отара е финиш вече машина. Четири отара последни финиш всичките. Браво. Бахте машината. Значи може да ходим да дънем дънжене после. И хел тайди. Чак се чуря как ни изтриха играта с тези отари. Това се чисто предизвикателство да ни изтриха играта. Но по-лошо нещо и правя. Наша 160 отара. Доколих мапа, сега всичко знам на всякъде къде е. О, да, със сигурност Зоро, обаче не бих искал да го правя друг сезон ти. Ако трябваше да го правим друг сезон. Ако нове сезон, аз сега разбирам всичко дама на тези отари. Вече ги разбирам окончателно. Защото тия хора, тези хора са побъркат с тези отари. Няма да ги съдя. Разбирам ги. Те не искат да махат алтари, защото имат точки от тях за това, защото трябва да се прецакат билдовете. Да. Трябва да взимат рингове с прегучи. Няма да ги им стигат прегучи. Мама, пак няма да се занимаваме следващия път. Колкото да идват, колко и да правят. Мале, реално не е така? А, как ме интерпна? Ей, максимум лайк 300 на кафрин. Много малко лайк бе, човек. 300. Тя ще го гриеме, ще даде 700. Да, ма това е малко. Трябва да е поне 500. Може като го гриеш да даде 1000. Нали? Какво? Ринг падна с кръв, но много малко кръв да се изслужава да го слагаш. Как, нали идеята е да сме ултимейтон? Ще правим нещо да го правим как хора. Да. Той някакъв фич 85 лева за алтари обикаля. Той много време е държал да ни ги вземе, бе. Ама накрая какво ли се казал? Еееее, трябва ни тия точки от тия алтари. Ще се сетиш, моето момче. Ти трябва точки от алтари. Открепям го. Трябва ти ми, да. Ние затова ги минавам и аз. Мах, нещо взех да огладнявам. Сега пък има стромбок трябва. Ама стромбок трябва да бия така. Не мога мина тук, бе. Това ще прискоро тук не сака да... Гледай го. Типа, типа, че. Как да мина нещата? Окей. Not much to do in this hell tight now. Ха-ха-ха.
I can't pick up the obols, I have the max. So let's go spend them. No, the game crashed. Because it's Diablo 4. Колко стана? Тук му стана 20. А, слушай, машина, чуваш ли? Да, ко. Опа. Ага. Още два отара тук някъде, да. Не съм готов. Not while I'm in town. Are we buying or selling? Good fortune. Very expensive. Какво Never Die Fire? Ти умря за 2 секунди, мама някак. Какво така говориш тъпо ти? Тук е някакъв бос Never Die, то пък умря за 2 секунди. Ах ти славя бос. Stronghold, сетите се. Да. Да, Fire вика Never Die. То ме взе, че умря за 1 секунда. А зъг за босите. I need time to do that. Okay, let's get drinks. The wind. The wind. Maybe you can sell it. Maybe you can sell it. Sacred, sacred. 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 Ancestral. Crappy Ancestral.
Trapped Ancestral Secret Ancestral. Bray e nos skill points. Bray, Bray, Bray. Bray. Nice. Secret. Very secret. Good. Very good. Ce stați? Aaaa. Emotion, stați de zemă. Tot. Match. Tam, tam, tam. I need time to do that. Да, но только два лотара некогда мульта начнем с ним взять. Угу. Эй, инста. Let's see if we can at least get our obols. No time to open chests. Unfortunately, no obols. Too bad. Oh, I should have opened that one. I need time to do that. Two, one, okay, got it.